Здравейте хора, вие с ново видео на Fishing Bros. И днес сме на язоровир, който ще пробваме да направим хубав риболов. И ако имаме някоя хубава риба, ще ви снимам. И да, първа риба, страхотно шаранче, страхотното е, има хайвер, вижте как ме дадат хайвера, корема и вижте колко е хубава риба. И нека да я връщаме. Бягай. Бягай, станеш по-голям. Бягай. Бягай. И за нас. И ако имаш някаква риба, аз ще я снимам. Ето още една риба, каракуда. Да вземе чая всички, че ги фащам. Не е много ядра, малко е. Ами да, ако имаш някаква риба, аз ще я снимам. И сега ще я пуснем и да. Още една риба. Шаранче. Не е много едро, но пак е риба. Ето на вземе червей, както ви казах. Ми да, ако имаш някаква риба, пак ще ви снимам. Ай. Още една риба, на вземе червей шаранче. И да виждаш как е малко по-хубаво закачу за малко шаранче, да вземе червей. И сега ще го пуснем. Ако има още една риба, някаква риба, пак ще ви снимам. Ето още една шаранче. Малко е, не е много е голямо. Ако имам нещо друго, пак ще снимам. Виж колко хубаво шаранче. Пак на зима, само на зима ги фаща. Хубаво шаранче. И време да го пушнем сега. И пак ще фърлям на зимечера, и да го ще фанем. Съпробвам да фана риба, като да снимам. Я видим дали ще фанем. Да, ето. Малка каракутка. Чай сега държа шапка по-хубаво. Ето. Малка каракутка. Хубава риба. И да, ако има някоя друга риба, пак ще я снимам. Ай. Хора, днеска така приключва днешния риболов. Както видяхте, фанахме хубави шаранчета. Не са много едри, не са много малки, средни. Една каракутка изкарахме, или две бях, не съм много сигурен, и към 5 шаранчета. И ми дава доволен съм пак за днешния риболов. И както винаги, с вземе чела вкарам. И когато кове, когато не кове. И това ще е днешния клип. Абонирайте за канала, лайкните видеото и до следващия път.